Благодаря, уважаеми господин Председател. Уважаеми народни представители, българската община е на барикадата в битката по отношение на разрешаване на проблемите на българските граждани, на хората. За съжаление обаче, българската община губи тази битка. Губи тази битка заради моделът, по който функционира самата община, по който вие карате да функционира, заради начина на финансирането, заради невъзможността българската община да прогнозира, да планира своите разходи, да планира своите дейности. Защото вие отказвате да обезпечите българската община от една страна, а от друга я товарите през законодателството с все повече и повече задължения, изискващи, разбира се, финансов ресурс, изискващи кадрови ресурс, а те нямат откъде да го осигурят. Когато ние предложихме и предлагаме по-голяма част от данъците да остават в съответните общини, за да могат те да обезпечат част от своите дейности, вие, разбира се, отказвате да подкрепите това предложение. Предпочитате през постановление на Министерски съвет, а не тук през бюджета, да се раздава на наши, на ваши кметове, на ваши кметове бюджети, които на практика не стигат. Те са целеви, но не стигат, не постигат своята цел. Тяхната резултатност е твърде спорна, най-меко казано. Защото те се дават за едно, но целта, която реално искате да постигнете с тях, е съвсем друга, вие добре го знаете. По отношение на област Видин, ние с колегата Цветан Топчиев всеки ден се сблъскваме с мизерията в областта, с нищетата, с липсата на работа на гражданите на всички 11 общини на територията на област Видин. Ние сме предложили увеличаване на 10% на капиталовите разходи на всичките 11 общини, без оглед на това кой кмет какъв е, от коя политическа сила е, без оглед на мнозинството в Общинския съвет, на всички 11 общини, защото те са еднакво зле. По-голямата част от общините в област Видин, те са задлъжнели. Това, уважаеми народни представители, цифром и словом, означават около 480 000 лева за 11 общини на територията в област Видин. В област Видин основен работодател в общините, това са самите общини. Няма инвестиции, няма кадри, няма разкриване на работни места. Там общината е всичко. Както казах, тя е на барикадата. Но вие не осигурявате абсолютно, абсолютно никакъв ресурс. Те не могат да функционират самите общини с ресурса, с който вие им осигуряват. И говоря за всички общини. Знаете ли, че преди около 8 години в община Видин нямаше светофари, нямаха електричество в общината, нямаха химикалки с какво да пишат. И тук не говоря за управлението на общината, не говоря кой кмет как е управлявал, а говоря за този модел и начин на финансиране. Аз се надявам вие да подкрепите, поне колегите от областта да подкрепят това наше предложение за 10% увеличаване на капиталовите разходи за всяка една община, за всичките 11 общини общо, в обща стойност на 480 000 лева. Това наистина ще даде една глътка въздух, за да могат наистина спокойно да изпълняват правомощията си, задълженията си, тези, които вие им възлагате през законодателството. Благодаря.